PDRN е продукта, който ще използваме за всеки тип пациенти. Продукта ще стимулира на клетъчно ниво самата кожа. Тоест засилваме метаболизма на всяка клетка в кожата, в който ще се подобри и размяната на веществата, ще се подобри влизането на водата в тази наклетъчна основа, междуклетъчната основа, подобрява се самия тен. Тук сме на друго ниво. Работиме с полинуклеотиди, с нуклеотиди, които ще стимулират ДНК-то чрез РНК или ДНК на клетъчна основа. Тоест, различен тип биостимуланти, в които работиме на друго клетъчно ниво. Производителите общо взето са се стремили да съберат в един продукт няколко съставки, с които да се постигнат една клетъчна стимулация, да се постигне и хидратация, да имаме една дисперсия на самия продукт чрез хиалуроновата киселина, както едно противовъзпалително действие на ниацинамида. Тоест, комбинацията е интелигентна и работи. Лично го препоръчвам при млади пациенти. Започваме с този тип процедура за пръв път, които имат достъп до естетичната медицина. Тоест, това е продукт, който спокойно може да инжектираме при всички тип генерации, всеки тип възрастова граница, защото този продукт ще осигури едно качествена кожа, ще подобри хидратирането, ще подобри тонуса, ще подобри самия тен. Тоест, спокойно може да го използваме при пациенти, които са над 20 години, както и пациенти над 50-60 години.